Това е писмо, пряка пощенска реклама от Unifinance брокер, застрахователен брокер, правят Direct Mail. Ще го отвориме, защото в Direct Mailing е важно да видим не само какво пише на плика. Целта му е да бъде отворен. Попадаме на две неща вътре. Визитка на менеджер Пламен Минев, която би следвало ние да си я запазиме. Визитка не би трябвало да се изхвърля, да си я пазиме някъде, когато се сетиме за брокер, да я отвориме. И писмо. Интересно, писмото наистина има персонализация и вътре, адресирано е до лицето, за което е, така както на плика. И плика не е плик с прозорче. Обикновено, за да се спестят усилия, тук се слага прозорче, при сгъването този персонализиран адрес да съвпадне. По-трудно е да се направи тази персонализация, която имаме тук, а именно и на плика и вътре да се повторят нещата. При сглобяването на двете има опасност от грешка, особено ако се прави ръчно, както по-често се случва в България. На плика е един адресат, вътре обращенията към друг. Има персонализиран подпис. Между другото, подписът е истински, не е правен с лазерен принтер. Висока персонализация. Писмото изглежда добре написано. Поздравления за клиента. Отново попадаме на Мегаланд, тяхната кампания за интернет с листовка. Пак Гео Милев. Пици Фрици, доставка на пици по домовете от пицария, намираща се в Младост, разпространена и в квартал Гео Милев. Между другото, ето посочен е Гео Милев като квартал за доставка. Типично за пицариите, те си поддържат един стил, който представлява изпращане на меню. Имайте предвид, че тази брошура съдържа 6 странички, 3 от едната страна, 3 от другата, сгъната. Общо 6 странички. Главната корична страница е основната информация, всичко останало е меню. Аз лично имам критика към дизайна на такъв тип брошури. Ако аз рекламирам пицария, няма да включа цялото си меню. Има идея и това да се направи, но бих фокусирал върху импулсни покупки. Бих вкарал в цялото това пространство повече снимки, повече продукти на промоция. Но явно това е стандарт в бранши по разпространение на листовки за пицарии. Те изпращат меню. Ако се върнем назад към Мицкаприш, ще видим, че стилът е абсолютно същия.